Георги, илатко, ела. Що ревеш, бе, момченце? Удариха ма. Кой те бил, бе? Само аз мога да те бия. Иванчо. Ма как ще те би Иванчо, бе? Да, на Стоянка. Иванчо на Стоянка. Те ли? Ей, сега ще извънна тази. Вари ми дайте. Ей го дай телефона тук. Ей, сега ще извънна Стоянка, ще направя на нищо аз. Ало, Стоянке! Добър ден, Не ми казвай ти добър ден, ще ти кажа аз едно добър ден. Защо твоя Иванчо е бил Георги, бе? От къв зор? Ами аз ако дойде ви напердаша и двамата. Барабар с мъжоти. Не ми казвай ти без да искал, той ми искал. Хич не ме интересува. Аз го знам твоя Иванчо. Същия като баща си, той боец бил от онези, как им викаха, бе? Кварталните ли? Не знам и аз как им викат по телевизията. Слушай сега ти, Стоянке, слушай ма много внимателно. Да вземеш да си възпитаваш децата, че да ни дойда пред блока, да ви направя на 2 стотинки. Да! Не ма гледай, че съм спокойна аз. Хич не съм спокойна! Нали са имаме ма? Ей, една къща ни дели, бе. Хич не ме интересува. Затваряй! Само аз мога да бия, Георги, никой друг. Айде, заминавай на то предаша.